ter o Pedro como oficiário da dar o Pedro Pitti. Qual foi o curso? Клостера, понеже ремената ще ви потал ще става. На клостера изпълните на макс краката. Колко може повече с краката ти ще стане на бой? На бокс джоб на след това ще... Клостера, това изпълните ръцете там, да ви дават нефти да разкачат по-добре. Това е упражнението, на което може да правите по-големи серии. Всички могат да работите с бързо време на това. И накрая на бирания, така да мога да обзърваме нещо. Добре, добре, добре. Там правят на макс. Thank you.
We'll be right back.